Днес искам да продължа темата, свързана с вредните навици и да обърнем по-специално внимание вредният навик смучене на пръст. До какво може да доведе той? Нормално горната челюст трябва да бъде по-голяма от долната и да я прехлупва. Но когато имаме смукане на пръст или на биберон, бузите оказват налягане върху горната челюст и тя не може да нарасне. Става толкова голяма, колкото и долната. Това можем да видим много хубаво ето тук на тази снимка. Преди 2 дни имах на преглед при мен 2 момченца близначки и при тях ситуацията е аналогична, тъй като и двете са на 8 години и все още продължават да смучат пръста си. Какво се случва, когато се постави пръстът в устата? Първо, че той избутва зъбите напред. Когато избута зъбите напред, се появява едно разстояние между горните и долните зъби. Можем да го видим тук, защото под влияние на пръстът горните зъби отиват нагоре, а долните зъби отиват надолу и затова се получава ето това разстояние. Освен разстоянието в тази посока, имаме и едно разстояние между горните и долните зъби. Много хубаво се вижда тук. Ето е и другата близначка. Искам да ви покажа един случай на едно детенце, което беше на 2 годинки и половина. Много активно смучеше биберон. Когато дойде при мен, ситуацията беше ето тази и започна да се получава едно разстояние между зъбите. Тогава дадох съвет на майка му да спрат биберона. Отказаха биберона и без ортодонско лечение. Крайният резултат е ето този. Сапката се е коригирала с растежът само за 1 година. Затова много е важно вредните навици да бъдат преустановени до навършването на 1 годинка. За повече съвети очаквайте следващата седмица с мен, доктор Анжела Стоименова.